Та хора, ние ще правим синглплеер оцелване. Аз съм сам, нали синглплеер? Да, и аз мога, ама да. Другия ми телефон е Майнкрафт. Като е на майка ми иска, да. Аз свалих една игра. Но първо аз ще снимам така. Правим... Хора, посетите моя канал. Двата ми канала. Бах ти! Така. Света се казва... Аре бе, къде е това? Янко World. Не, аре, така. Янко World. Така, не си да ще. 2, Козърство. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 19, 20. Добре. Работи си до хора. Кое е за селото? Не, на Майнкрафт говоря. Сида, ето и за какво е. Това е памет и почти нямате свободни. Имате 50 мегабайта свободни. Трябва да свали Clean Master или да Speed the Buster, ако искаш. Да, получа памет. Еми, двата дават много хубави памети, но аз предпочитам Clean Master. Добре. Айде да Speed the Buster да вижме. Да, имам я. Ето. Супер, имам. Това е един от любимите байлове. Байлове, да. Това със сигурност ще ни трябва. Така, започна. Добре. Чакай, от кое имам два шарпинга? Правилната инжекция. Та инжекция. Здрасти, ако ударя съм G. Потом на нормал. Това със силата не. Със силата на лопата. Ти ако искаш на меч да имаш и лопата. Да. Съм на кирка, знам. Хора трябва да намаля звука на Майнкрафт. Клипа се чува само звука на Майнкрафт, не мене. Кокошка? Да? Опа, да е готово. Йобо. Това са простисти 1 гигабайт. 1 гигабайт е. Вау, това дърво е много готино. Гати дървото, хора. Не! Не знам. Виж какво дърво. Гати дърво. Да, по-бързо, защото съм търпи. Има гъба. Моля. Никъде сега свършвам клипа след 6 минути. Спокойно. Посетите моя канал. Добре, айде ще посетиме. Айде още сега отиваме. Тая хора, махайте се от този клип и отивайте, давай. Веднага отивайте, ясно ли бе? Отивайте веднага. Етапа са.
Първо изгледате моят клип. Смятам се казва Ники на БГ. Ей, добре бе, браво бе, как се казва, да не казвам как се казва. Как? Няма ти кажа. Стига бе, мъкне бахти. Здрасти. Намали звука, гадене. Това си едно дразня някакъв чън, вижте колко е равно. Така. Алахаба. Алахаба. Това е гудено. Трябва да кажеш към мен не има бил в това. Бива ли то? Нека да знам. Аз съм такива гриби. Опа, имаме проблем. Ще трябва да съм с лодка. И аз виждам да карам лодка, викам. Защото трябва да намеря някакъв остров задължително. Да. Хора, знаят ли го видях един път? Кой е? Той. Плавах из морето, самичък бях. И намерих друга лодка, без аз да се ме спалнал. Повярвах ти. Наистина, хора. Пътувах си с лодка. И викам, че той е херо време. What? Как казвам чанкове? Телефонът. Опа, имаме проблем. Намерих темпъл. Вау, колко има риби. Бре, супер, това е много хубаво, защото като съм бил. Намерих темпъл. Да. Колко време ще пътувам с лодка, бе? Чакай. Остров! Сега ми кажи, че и е голям, 100% е голям остров. Благодаря, че ми каза, Ники, не знаеш. Не знаеш какво се чува? Не знам. Да си го... Според тебе, на кой си получава? О, ма... Ще те пребия? Така, така, трябва Да меря айрон. аз айра намерих, бе. Къде, бе? Другата пещера, така. Така, хора, ще трябва... Не, за какво се прави?
Брати, смешното. Много смешно. Направил съм си втори крафтинг тейбъл. Хора, покам се смях. Стига, бе, Ники, много гам се смееш. Това е гадно. Каква коса ли съм? Да. Също се дълга сто. Ники, той Ибрахимович беше с две плитки, ама е футболист и е момче. Не, Ибрахимович е жена.